Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели, Петър Марковски. Задавам много интересен въпрос. Каква е разликата между слипстрим и мръсен въздух? Значи, действително, ние често говорим за това, че пилотите използват слипстрим, изтегляне зад друг автомобил, направите след това. Мръсният въздух пък влияе много негативно на представянето им. Значи разликата е тази, че слипстрима е тази фаза на движение, в която един автомобил се движи съвнително доста близо до предния автомобил, който разцепва въздуха пред него. И реално въздуха, който преминава около втория автомобил, е много разреден. Просто въздуха е действително с така... Да, той е турбулентен, но е много по-рядък този въздух, който се намира зад разцепващия автомобил. Това е слипстрима, изтеглянето, за което си говорим. То обаче трябва да прекъсне много бързо в момента, в който задния автомобил влиза в завоите. Защото в завоите му е необходимо притискане. А доброто притискане идва от гъстия въздух. Тоест, трябва много внимателно да прецизираш позицията на колата си, така че хем да използваш слипстрима, т.е. разцепването на въздуха, примерно на правата, и след това при оптималната работа на двама пилоти да излезеш ти на чистата писта в завоите, за да може колата ти да се притиска, да работи по-добре, ти да можеш да я контролираш по-добре. Защото ако това не се случи, ти влизаш в така наречения мръсен въздух. Мръсният въздух е пак същия този разбъркан, разреден до някъде турбулентен поток, който идва зад предния автомобил, който обаче вече ти влияе негативно тогава, особено когато се движиш в кривите. Тогава колата ти става нестабилна, няма реалните характеристики на притискане, което е много важно, примерно за работата на гумите, което е негативен елемент в работата на автомобила. Така че това е разликата и е много тънка линията и използването на слипстрима и след това да се предпазиш от влизането в мръсния турбулентен поток, защото пък там губиш. И може би така за мен през 2021 година най-забележително постижение и демонстрация на това как трябва да работи всичко беше представянето на Макс и на Чеко Перес в квалификацията в Абу Даби, където Чеко го изтегли до деветия завой, който е много бърз сега в новата конфигурация на двата прави участъка и след това буквално спря от вътрешната стена, за да може Макс да влезе в третия сектор абсолютно без никакви автомобили пред себе си, да може да използва най-добрите качества на автомобила си, още повече, че колата беше с малко избрани настройки за по-ниско ниво на притискане, за да може да се противопоставят на бързината на Мерцедес. Така че това е една тънка игра и затова и тези разлики, които пилотите правят в квалификациите, особено в третия сектор, са толкова дълго коментирани вече няколко години, защото всеки гледа да избере точната дистанция до този, който се намира пред него. Обикновено старт-финалната линия е едно от местата, на които трябва да използва слипстрим и гледаш така хубаво да се нагласиш, след това пък евентуално да минеш пред него, за да използваш въздуха или той да избяга напред, ти леко да върнеш, но ти като върнеш губиш време. Много е сложна играта, но е, разбира се, важен фактор в модерната Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.